Стопани от района на Калофер претендират, че Национален парк Централен Балкан неправомерно стопанисва частни църковни и общински имоти. Заради това животновъдите не могат да използват високопланинските пасища, а през последните години плащат и глоби за животните си, които са високо в планината. Дирекция Национален парк Централен Балкан през годините всичките пасища, които ги отдава под наем, като стопани не ги стопанисва правилно и те вече са загубили своята функция като пасища. Те на почти на 90% са обрасли с хвойна и други храсти и животните трудно пашуват на тях, започват да слизат по-рано от Балкана. Но въпреки това неподреждане на нещата, дирекцията не взима никакви мерки, даже не поставя въпроса да се коментира защо е така. Имат ли визия изобщо за пасищата или те искат да ги направят нещо друго, но не и пасища. В момента там се осъществяват проекти с екологична насоченост. На първо място трябва да кажем, че Централен Балкан е национален парк и парк с национално значение, което са два различни термина в правото. Национален парк е вид защитена територия, която има собствените си режими и която е с една степен под нивото на защита на резерватите и поддържаните резервати. В нея е разрешена селско-стопанска дейност и специално паша. Парк с национално значение означава, че Централен Балкан е приет за изключителна държавна собственост съгласно Конституцията на Република България. След законодателните промени при връщането на земята в началото на 90-те години и при създаването на защитената територия Централен Балкан, земите са станали недостъпни за частните собственици, твърдят животновъдите. На 9 юни блокираха подбалканския път в знак на протест. До момента няма развитие. Другият голям проблем е с частните имоти, които попадат в границата на националния парк. Оказа се, че националният парк няма картен материал за граница. Това се видя в съда. Но въпреки всичко стопанисват имотите, те ги преотдават под наем, а ние не можем да си ги пашуваме, не можем да си ги изчистим и да ги направим в подходящо състояние за пашуване. Това също е голям проблем. Освен частните имоти, има и доста общински, включително и църковни имоти има, които са обсебени от дирекция Национален парк Централен Балкан. Към настоящия момент парка има много ясни граници. Те са отложени в кадастралните карти. Общата му площ е почти 75 000 хектара, от които 28 000 хектара близо са високопланински пасища. Основен проблем при прилагането на закона е, че в Централен Балкан има възстановена собственост на физически и юридически лица. Това са около 5% от високопланинските пасища. Неправомерно от поземлените комисии са възстановени на общини и на физически лица. Става дума за около 3862 хектара, 90 общински имота и 165 частни имота. Това състояние отдавна е известно, но държавата не предприема абсолютно нищо да възстанови и да приложи Конституцията. В случая просто трябва да се отмени тази неправомерно възстановяване на собственост и да се обезщетят собствениците с други общински или държавни имоти в ниската част на планината, както се извършило с всички останали собственици там. Засегнатите в Калофер животновъди са 40 с общо около 7000 овце, кози и говеда. Проблема е, че тъй като е национален парк, вече има над 10 калоферци, които нямат право да изкарват животни в нашите високопланински пасища, а хора от друга община, примерно от Брезовска община, имат пасища и пашуват нашите пасища. Това е парадокс, който е много интересен. Но директора на парка казва, че този парк е национален, той не е калоферски, затова ще пасат хора от всякъде в страната. Към настоящия момент в парка се извършва отдаване на площи за паша и за сенокос и за двете цели се определят площи, които всяка година се определят на базата на анализ на тяхното състояние. Там е разрешено да се пашуват и овце, и едър, рогатър, добитък и коне. Забраната за пашата на кози не е характерна само за Централен Балкан, тя е характерна за всички национални паркове, както и за голяма част от горските територии. Просто козите са недопустими там, независимо от какви породи са и какви са. Администрациите на националните паркове у нас правят анализи за състоянието на площите. Всяка година в края на предишния период се правят наблюдения върху пасищата, какво е състоянието, преценява се доколко е допустимо, дали има натоварване над
допустимото или не, където опасно, примерно, се появила голямо количество ерозия, просто тази територия се спира от изпасване, за да може да се възстанови. В рамките на зимата и началото на годината се правят процедури по определяне на пасища, които ще се отдават на паша. Тези пасища се обявяват, събират се заявления от всички животновъди, като казвам, че колегите са сложили включително ограничение, максимумът до 100 хектара, за да могат повече животновъди да се използват. Считам, че намаляването на площите под 100 хектара също е възможно, но не знам дали е целесообразно, защото това ще означава много малък наброй стада, ковце, кози, които ще изиска повече хора в планината и няма да от полза за самата природа. Но 100 хектара е напълно оптимална площ. Там са всяка година, мисля, че тая година са над 200 подобни разрешения за паша са раздадени. Хората, които оспорват, могат да оспорват пред съда включително. Заповедите, както за определението на пасечния фонд, който ще се дава през годината, така и кой го е спечелил, използват системите за случайни изборите и нататък, за да може да се задоволи максимално интереса на гражданите. Но сами разбирате, докато водещото е субсидията, няма как да има доволни. Имам разговори с директора на парка. Той казва, че тези площи вече не трябва да са пасища, те трябва да са защитени територии, при които ще върви естествена сукцесия, няма да се почистват или иначе храстите и всичко трябва да стане както е било преди хиляди години, което е в ущърп на местната общност и което е в противовес на това да се запазят храстите и видовете, които стотици години животните са ги поддържали чрез изпасване. В момента има хвойна, това е един храст, който превзема всичките пасища и има нарушения на европейски директиви, които, образно казано, запазват тревните съобщества върху пасищата. Имаме проблеми не само в Централен Балкан, но и в Рила, и в Пирин с пашата на едър рогатов добитък, където имаме едно силно преизпасване. Едно увреждане на площите, включително започват сукцесионни процеси от пасища, които са богати и хранителни. Вече заради преизпасването те се прехвърлят в бедните пасища, характерни с картъла, които по-малко изхранват животните. Това се дължи точно на едно преизпасване в миналото и в сега. Трябва да отбележим, че за Централен Балкан, Рила и Пирин действа така наречената марка пастурализъм, която субсидира изпасването във високата част на планината. Тя действа от 2007 година. Ако до 2007 година максималният брой заявления за паша във високата част на планината през лятото е бил 64, то след 2007 година, когато Европейския съюз започва допълнително да субсидира това изпасване, желанието на много животновъди е да се качат в планината и по този начин да получат допълнителна субсидия над 300 бройки, т.е. имаме едно петкратно увеличаване на желанието на животновъдите да пашуват във високата част на планината. Еколозите предлагат мярката за пастурализъм да се преосмисли напълно. Защото какво се случва в момента? Пасищата на трите национални парка са преизпасани, а до тях съседните пасища, които не са в национални паркове и не се субсидират по тази мярка, те стоят неизползвани, те стоят, захръстяват се, завладява ги гората, т.е. и желанието за субсидия е добро, но трябва да помисли държавата първо да даде възможност на животновъдите да пашуват по-близко до населените места, като субсидира постоянни тревни площи, които са близко до населените места и по този начин да намали натиска върху националните ни паркове. И второ, все пак субсидията ни трябва да е водещо за животновъдите. Сега стопаните пасат животните си в парка и плащат годишни актове. Но ние не искаме да ходим на горбет в Англия или в Испания, ние искаме да си живеем в България, тъй че битката ще продължава и ще видим до кога ще издържи. Преди година животновъдите от Калофърско сезират Европейската комисия, откъдето чакат отговор.